Здравейте и добре дошли в моят канал. Сега е време за промяна. Тоест, няма да снимаме само на Brawl Stars, а ще снимаме и на ето тези игри без какво съм, защото тя няма къде да снима. Така. Днес, защото би трябвало да съм качил и едно видео на Roblox, ако не съм, утре ще го кача. Но сега влизаме в Heyday. Влизаме вътре. Сега ще ви покажа фермата ми, ще се събера разни неща и така и така и така. По принцип не съм много голям левел. Нямам много яки неща, но да. Ще ви покажа какво ти имам след това. Дерби. Ей! Добре, така, опа. Аз не обичам да събирам такива окраски, между другото. Не знам, знаете ли. Къде е? Аха. Добре. Взех си нещата от тук. Ето го моето конче. Това е моята ферма. Сега... не, хамбара ме. Добре. Ще продадем нещо. Какво да продадем? От хамбара трябва обаче. Брадвички ще продадем. Айде яйчица. Чакайте, че във фарм паса направих нещо. Влизаме. Окей. На тази машина. Добре. Добре. Много неща се случват наведнъж. Но да. Това е моята фермичка. Ето е обсеяна с моркови. Ето ми ги откраска. Ето ми окраската, където само едно знаме. Сега, но скоро... коти. Нямам. Нищо. Имам за още кокошки. Няма ги слагам. Добре, продадох. Добре. Да им подарче. Къде има подарче? Къде? Ето, парички. Добре, ако искате, айде ще събираме за това. Добре, аз нямам диаманти, страхотно. Добре, на 23-то ниво съм. Сега ще събереме от животните ресурсите. Първо от овчиците, естествено. Естествено, че... Добре. Няма да имам място, така ли? Добре. Ето, продаваме и сега би трябвало... чакай се, че остави да мръзне. Така. Това са ми овцете. 5. Сега при прасенцата. Прасенцата са ми 10. Слагаме, даем храничка. В това видео, ето показвам фермата, ще съберем животните, ще направим още нещо и не ми остана за 2 крави хапване. Добре. Нямам царевица, сега ще го таком. Добре, ето пускам малко храна за крави, нямам соя. Оле, господи, хора. Може да ви изглежда, че е лесна тази игра, но не е чак толкова. По-трудно, отколкото изглежда. Събираме фермата, храним кокошките и... мисля, че ще бъде видеото. Ще насадим нещо. Добре, идваме. Една кокошка няма да стигне хапването, но нищо. Даваме им да ядат. Къде? Има ли още? Има. Не, няма. Добре, ще им дадем на тези двете и ще оставим тая. Не, чакай. Колко кошки имам аз? 12, страхотно. Какво е това, което? Аха. Добре.
Та, мисля това да бъде видеото. Не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате и от мен. Чао, чао!